Yeah, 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 Изкушението от моя поглед ли е породено? Желанието бива ли опитомено? Хепи мено, хепи ломено, да гледаш изумено, щото детето ти било учудено. И аз съм тъй, не се чуди. По-добре, ако можеш, не събуди. Потруди се, щом се налага. Потруди се, щом се налага. Но на Денис му писна от това да бяга. От кое? От кое? От собствените си страхове. От кое? От кое? От измислените богове. От кое? От кое? За боговете пак има едно небе, а аз сели ще бъда с половин сърце. От кое? От кое? От собствените си страхове. От кое? От кое? От измислените богове. От кое? От кое? За боговете пак има едно небе, а аз сели ще бъда с половин сърце.